Сега се казвам Тодор Илчев, работя тук в Atia Soft от 4-5 месеца и нека започна с това как стигнах до тук. В общи линии идвам от така, семейство инженери. Почнах се занимавам с програмиране някъде 8-ми клас в една частна школа в Шумен, където учих малко C++, но тогава реших, че не е за мен и кривнах към друга посока, реших да занимавам с финанси, счетоводство и така нататък. Съответно, след като завърших математическа гимназия в Шумен, реших да запиша в Икономическия университет Варна, където учих 2 години финанси и счетоводството ми отказа от финансите. Та реших да се върна така към корените си. Имах щастието в университета да са така малко по-динамични и да приемат молбата ми да се преместя в друга специалност, по-точно бизнес информационни системи. Така успях да не се загубя 3-те години. Честно казано, там научих повече, отколкото очаквах наистина. По принцип, нали, така, економически университет, информатична специалност учи малко кофти, но доста съм доволен от обучението си там. Но след като бях карал там един стаж след 3-ти курс като Android Developer, осъзнах, че все пак знанията ми не са достатъчно, за да се чувствам пълноценен на работа и да не съм в тежест на никой. Та бях решил да продължа образованието си. Чудех се в общини дали да запиша в технически университет, магистратура или в софтуни. Реално тогава научих за софтуни покрай доста така интервюта на Наков, разни публикации и така нататък, като цяло от интернет. Някои мои приятели и колеги почнаха да учат в софтуни още по време на образованието си в Винца. И бяха доволни в общини. Хареса ми как се набляга много на практическото там и как нещата са супер динамични и се случват бързо. Което, нали, си има и плюсове и минуси, но повече плюсове. И така реших да дойда в София, след като изкарах приемния курс в Варна. Станах стипендиант и бях решил да се занимавам доста дейно с софтуерни смисъл. Не само да уча там, а да участвам цяло в цялата кауза. И така, почнах да участвам като ментор, да пиша по някоя задача за изпит, да водя някоя друга подготовка за изпит. И така, общо взето, след като изкарах първия си модул Programming Fundamentals с C#, тогава стана една такава промяна в софтуни, нали, решиха, че ще навлиза в софтуни 3.0, където да има различни професии, Java, PHP, JavaScript. И аз, понеже имах още от университета такъв афинитет към Java технологиите, и като топ студент ме избраха да помагам с обучението и да стана част от екипа на софтуни. Изкарах там 4 месеца летните общо взето, когато така или иначе нямаше какъв курс да запиша, за да се уплътня времето. И така хем, нали, подпомогнах софтуни, хем успях да се преквалифицирам към Java. И след това реших, че все пак искам преди да, нали, правя някаква така преподавателска кариера или нещо такова, е хубаво да имам и някакви по-практически знания и реших, че ми е време да поработя като програмист. Довърших си обучението по Java в софтуни и съответно тръгнах да си търся работа. Имах оферти от 3 фирми, една от които Atia, и понеже офертата беше най-готината, а и самото интервю някакви си ме... Много ми хареса самото интервю, не беше стандартните.